За най-добрите студио Бошко Фокс. Скъпи приятели и близки! Ние, Ангел и Мария, с огромна радост ви каним да споделите с нас двойния празник, рождения ден и кръщенето на нашите прекрасни синове Ралян и Божидар. Събитието ще се състои на 15 юни 2025 година, неделя, от 18 часа, че в ресторанта на Танго ТV. Вашите незабравими мигове ще бъдат запечатани от екипа на студио Бошко Фокс. Очакваме ви с нетърпение, за да създадем заедно един вълшебен ден. С обич! По-голям от мен си вече, сине мой, сине мой.